Добре дошли в минало несвършено. Днешното предаване е по-особено. В студиото съм поканил Стойко Стоянов, главният редактор на новинарския сайт Фактор.бг. Заедно с Стойко Стоянов осъществихме контакт с едни от героите на предишни предавания. Преди няколко предавания показахме малкия Росен. Тогава се казваше Росен, от март 1990 година, когато чакаше да бъдат върнати имената и неговия баща да излезе от затвора. С Стойко Стоянов успяхме да открием Росен, който сега се казва Риза, и неговия баща Мехмет. Стойко, благодаря ти за това, което направи. Предлагам да заедно да изгледаме един материал, един разговор, който вероятно ще повдигне много въпроси, ще събуди много различни мнения, ще предизвика спорове. Материал, който с екипа на BI Television заснехме в Истанбул, заедно с операторът Красимир Михайлов. След това, ако има нужда, ще коментираме. Защо да отиде в затвора? Не знам, той заради имена не е искал да става имената. Сигурно става. Не знам. Направи ли нещо наредно? Не, той нищо не е направил. Колко време е в затвора? От 4 години. Ти откъде си? От Пенковски. Как се казваш? Росен. Росен, чий? Събе Филев. А баща ти как се казва? Събе Митков Филев. Какво му е истинското име? Сали Салев. Сали Мимнов Салев. А в кой затвор лежи баща ти? Стара Загора. Ти виждал ли си го скоро? Не скоро, преди 5-6 месеца. И никакво престъпление не е извършил? Не. Така ли? Не мога, аз като си спомня какво преживях в главно следствено управление, какво живях в затвора, като си спомням за тези дни, аз наистина бяха тежки дни. Това ние го живяхме. Аз и други като мен. Това го живяхме от все сърце. Наистина беше много тежко. На един човек да му вземеш религията, да му вземеш името, да му вземеш езика. Това един човек, който наистина е човек, никога не може да го приеме. Ако го приеме това, той не е човек. Мехмет, срещаме се в твоя дом в Истанбул и се срещаме с теб и с сина ти Риза.
Риза аз те снимах преди 26 години пред Народното събрание, когато очакваше да се върнат имената. И очакваше твоя баща да излезе на свобода. Минаха 26 години. Ти тогава дочака баща си да излезе на свобода, но не веднага, чак през лятото на 90-та година. Сега гледаш тези кадри, които никога не си виждал. Това са събития, които предшестваха закона за връщането на имената, но точно в този ден на 29 декември 1989 година беше решено от Политбюро на Българската комунистическа партия да се върнат имената, несправедливо отнети от българските турци, по време на проведения възродителен процес от същата тази комунистическа партия. 26 години обаче тази болка продължава и все още хората не могат да си върнат истински имената, защото когато отидат да си извадят лични документи, първо ги питат за българското име. Ти вече почти си забравял български, живееш тук. И сте заедно с баща ти в Истанбул. Мехмед, тогава тебе да те питам. Заповядайте. Наистина ли е така, че когато реши някой да отиде да си възстанови името или да има някакъв проблем с документите в българската администрация, първо го питат за българското име? Точно така. От моя гледна точка имената още не са върнати. Само има някаква играе се или имената са върнати, ама все още, щом като отидеш някъде, ако те питат как ти е българското име, значи имената още не са върнати. Мехмед, добре, но да се върнем към декември 1989 година. Тогава от затвора пускат една група затворници, политически затворници, сред които и Меди Доганов, по-късно Ахмед Доган и други. Тя ги пускат на 22 декември, а вас ви държат в затвора до лятото на 1990 година. Да. Това според моята гледна точка беше пак игра на КГБ-то. Аз колкото знам. Нашата присъда ще да бъде делото, защото аз бях направил молба. Лично началника на затвора направи молбата, делото да не се прегледа отново. Делото ще да попадне с излизането на Ахмед Доган и ние и нашето дело ще да се прегледа. Но какво стана? Нас прехвърлиха това. След 6 месеца Ахмед Доган излезе, всичко тръгна на ред. След това ние излезнахме и като излезна никой нито ни посрещна, нито отидохме, всичко беше свършено. ДПС-то беше вече организирано. Ние останахме вънка. Даже от някакви хора от ДПС-то не дойдоха при нас да казват добре дошли. Така, но доколкото знам, ти си лежал в една килия с Ахмед Доган, така ли? 6-7 месеца с Ахмед Доган бях. Той в Стара Загора, когато дойде, той отначало дойде в Стара Загора, от главно обществено управление, дойде в Стара Загора, колкото време беше в Стара Загора, с Ахмед Доган бяхме в една килия. Ахмед Доган и Живко Попов. И Живко Попов беше в същата килия? Да, заедно бяхме. Това е същия Живко Попов, който беше приближение на Людмила Живкова, който беше осъден, а 2 години по-късно името му беше забъркано в така наречения ония списък, който беше предаден в турското посолство от Ахмед Доган на български разузнавачи. Не знам, аз за тия неща не знам. От вас чувам. Но тогава много говорихме. Там какво е и Живко Попов разправяше там става 6-7 месеца. Бяхме заедно. И Ахмед Доган разправяше за някои работи. И аз говорих някои работи. И Живко Попов в една килия си. Говореше се, не знам. След това какво е станало, не знам.
Добре, но когато ти излезе от затвора, твоя съкилийник Ахмед Доган не те ли потърси да те пита как си? Една дума не сме говорили. А ти не го ли потърси, за да го питаш как е? Не. Нито Ахмед Доган съм отшил, нито той при мен дошил. Аз като излезнах от затвора, 4-5 месеца след излизането от затвора, към края на годината дойдох в Турция. Така ви се, Евгений, това и Ахмед знае, и ти знаеш, и аз знам. Тогава, който е преживял тия дни, всичко това, което се преживява тогава, това беше беплян на партията. Беплян. С Аплян стана неуспешен и влезна беплян. След това може да е влезна друг плян. Но все още нещо от прангите на СССР, на Съветския съюз и от прангите на КГБ-то, България още не е освободена. Това аз ако виждам, сигурно и вие го виждате. Но ти казваш, от прангите на Съветския съюз и на КГБ България не е освободена. Да. А не казваш, че от прангите на Държавна сигурност. Сега българската сигурност, ако е под управлението на КГБ, всичко заедно. Но ти си убеден, че КГБ стои за това. Да. А вярно ли е, че КГБ са се опитвали да вербуват сред затворниците, които са били в затвора като тебе? Вербуват какво това? Да вербуват, да ги карат да сътрудничат. Не Държавна сигурност, а КГБ. Да. Аз съм подписал. Какво си подписал? Документ, че ще бъде в КГБ-то. Чакай. Ти си подписал документ да сътрудничиш на КГБ? Да. В затвора? Да. Подписал съм. И не само аз бях, имаше и други, ама кои хора бяха не знам. Началника на затвора донесе при мен една папка, отгоре пише, но папката беше червена папка. И в папката с големи думи КГБ пише. Един месец с мен се такова, правиха пазарлъци. Аз да приема, да подпиша този документ. Да се сътрудня с КГБ и казваме, ще направиш това, което казваме ние, ще говориш това, каквото кажем ние. Подписал съм и този документ и там в България. Но колко затворници бяха, колко хора подписаха, това не знам. Аз за себе си казвам. Аз такъв документ подписах. Че ще служа на КГБ-то. Нещо се обърках. Държавна сигурност ли се те вербува или КГБ те вербува? Аз ще ти кажа какво се е случило. След това вече кой ме вербува, оттам нататък български народ, който слушат, сами всеки да си пита на себе си. Аз, когато подписах тази декларация, че ще бъда с КГБ-то, ще слушам техните думи, техните заповеди, преди да подпиша, някъде към един месец, всеки ден началника на затвора ме викаше при него. Аз не знаех, че се приготвя беплян. След това, когато вече станаха тия случаи връщане на имената, тогава вече разбрах, че се готви. Какво значи беплан? Комунистически режим не беше успешен с смяната на имената и те още преди да започнат имената да смят имената, са имали план, Б план. Ако този план не стане успешен, ще дойде Б план. Ако Б план не стане успешен, ще дойде друг план. Но все още
вървят по тази система. Тоест да разбирам ли, че това, което стана с Движението за права и свободи и влиянието, което имаше сред тези хора, които са и в момента на екрана, е част от този план Б? Аз, когато гледам, чувствам това, че тия хора дойдоха там с бепля. Много от тия хора. А тези хора, които са тук, не знаят и не предполагат нищо. Тези хора. Има хора, които нищо не знаят. Но и от тях, и там идването на тия митинги и всичко беше бепля. Чакай, че ме изненадваш. В затвора директора началника на затвора те викал и те обработва, но не те карат да подпишеш декларация за сътрудничество с Държавна сигурност, а те карат да подпишеш декларация за сътрудничество с КГБ. Да. И така е написано? Така беше написано. И това ти си подписал? Подписах, за да разбера. Нещо се планува. Аз исках да разбера и на затворните, и с хората, които... Ти нарочно си подписал, за да разбереш каква е целта. Каква игра се играе. Целта ми беше това. И преди да подпиша с някой от затворниците и с Ахмед това. Съм такова това. Ти си казвал на Ахмед Доган, че си подписал? И на други затворници. На трима затворника съм казал това, че ще подпиша такъв документ. За някаква игра се подготвяме, се подготвят. Не знаех какво, не ми казава. Че ще върнат имената, ще имат такава, ще правим такава. Само каза, ще направиш това, което ти казваме, ще говориш това, което ти казваме. Някога ти донасил ли си за някого нещо, след като си подписал този документ? Нищо. След това вече, но това аз ще правя игра, някой отиде и каза на началника за затвора. Аз там бях пръснар. От пръснарството ме изгониха и изкараха и почнах да работя в цеха. И тогава се фанаха един от затворниците за изнасилване в затвора. Са казали, ако убиеш Сали Мехмед, ще те освободим. Чакай да повторим. Ти си подписал декларация, че сътрудничиш на КГБ с идея да разбереш какво целят с това. След това отказваш да сътрудничиш, разказваш за това на нещо на другите затворници, че си подписал, за да можеш да разбереш плановете им, след което тебе вече не те търсят, уволняват те от длъжността браснар в затвора, пращат те в цеха и наемат човек, който да те убие. Който да ме убие. И какво се случва? С 4-5 кг чук удариха на главата ми, той е същия затворник. Тебе те удариха? Да. Преди да направя това, при друг затворник казал. Този затворник. Извикаха ме от ръководството, началника на затвора там от ръководството и ми предложиха да убия Сали Мехмед. Ако направя това, ще те освободиме. И той, който ме предупреди, беше затворника. Той е дето гърмя сърката. И като казваме, Сали Мехмед, внимавай, лоши неща ще се случат. Затова ръководството предложил на еди кой си да те убият. Аз тук ви казвам истината, което съм живял там, какво съм искал да направя. Лоши времена бяха. И тази рана още не е зараснала? Тази рана все още стои. И не знам, който се мисли, който е и наистина е истински българин и който смята себе си за турчин, с тази рана трябва да живееш, защото все още имената не са върнати.
Ако служиш на КГБ-то, някои неща за тебе са отворени. Ако не служиш на КГБ, или ако не си около Ахмед Тоан, някои работи за тебе са затворени. Ако си покрай Ахмед Тоан, някои работи за тебе са отворени. Например, от затворниците, приятелите, които са били в затвора, някои получават пенсия, когато се отиват за пенсия там, затворническите години не се смятат към пенсията, а на някои се смятат. Но ти отново говориш за КГБ и си убеден, че зад Ахмед Доган и Движението за права и свободи стои КГБ? Не само зад Ахмед Тоан. Не само зад Ахмед Тоан. И Ахмед Тоан, и другите. Още от пранните не са освободени. Аз на това вярвам. Защото още българският народ живее с тази черна точка. Аз на това вярвам. Вярвам на това, което виждам. А как си обясняваш това, че когато Риза беше пред Народното събрание, всички бяха обикновено облечени, дори ръководителите бяха много скромно облечени и нямаха никакви пари, а сега ръководителите имат милиони, а тези хора продължават да работят по тютюна, картофите и по строителните обекти и да са толкова бедни, колкото и тогава. Сега аз, още като казах, че още не са освободени от планите на КГБ-то. Значи тия хора там са отшли не да такова проблемите, които живеят там на народа, а да се пълнят джобовете. Щом още тия главните въпроси, главната точка още стои там, тия хора за какво са там? Какво правят? Питам това. Българският народ как живее с тая черна точка? Питам на всички български граждани. Как още с тая точка живеят? Тая черна точка още живеят. Питам на истинските българи. Аз много български, колкото мен, и те с мен, съм виждал българи, които тяха с мен заедно. Питам, от тук с все сърце поздравявам тях. Те знаят, ако ме видят по тая телевизия, те знаят кой са. Тук имена сега не искам да казвам. Но от все сърце бяха с всичко при мен бяха. Истински българи. Това са истински българи. Бог всички националности е създал. Едни са българи, едни са турци, едни са германци. Ние нямаме право да го сменяме това. Ние това нямаме право да сменяме. Религията може да се сменяш. Всички се раждат мюсюлмани, а после ти вече може да си християни, може да... Това са отделни работи. Но никой с националността на никой няма право да играе. Точно в този момент и българи, и турци, и мюсюлмани, които не са турци, тук в този момент всички заедно се радват от връщането на имената. Сега, точно в този момент беше обявено връщането на имената. Тук са и българи, и турци, и помаци, и чуждестранни кореспонденти. Всички се радваха в този момент, съобщиха решението за връщането на имената. Точно в тези кадри. Честито!
Сега, когато гледам тук, викам, 4 години много неща взел от нас. 4 години, 6 месеца, много неща взел от нас. Само не там да сме били вънка. Най-полезни щяхме да бъдем в това време, ако бяхме вънка. Щяхте ли да се опитате да не допуснете това, което направиха точно тези, които са определени от Българската комунистическа партия или от Москва или от КГБ да манипулират точно тези трудови хора? Нашия лидер почина. Там в затвора го обесиха. Ние останахме като... Как го обесиха? Обесиха, без съд, без нищо го обесиха. Още преди да излезете от затвора? След делото някъде към един месец продължи. След делото убиха. Обесиха го. И ние останахме без лидер. Да те кажа от ако той беше жив, мисля, че така нямаше да... нямаше да може да направи това, което направи. Ти мислиш, че нещо лошо ли е направил Ахмед Доган? Какво хубаво направи? Аз не гледам на лошото, аз гледам на хубавото. Хубаво какво направи. За народа какво направи. Още имената стоят. Ти, когато почваш да го говориш за Ахмед Доган, първо казваш българското му име. Така ли? Така го представиха тогава пред хората. Те го извадиха... Това беше... Тогава казаха, това е Меди Доганов. Меди Доганов, защото той когато излезе от затвора, имената вече бяха превърнати. Защо го лансира като Меди Доганов? Питам. Ако съм аз, например, никога нямаше да позволя някой да ми каже, да ме призови с българското име. Това абсолютно не мога да позволя. Обичам български народ. Аз съм български гражданин, но с националността ми никой няма право да играе. Добре, преди обаче насила да ви сменят имената, имал ли си някакви проблеми с твоите съседи, с българите? Никой нямаше, брате. Не е само аз. Никой нямаше. Никой проблеми нямаше. Ние с българския народ като братя и сестри бяхме. Аз не съм чувал някой да има проблеми с българския народ. Какво е твоето обяснение? Защо тогава, след като мирно живееха и българи, и турци, и християни, и мюсюлмани, изведнъж се направи това насилствено упражнение с връщане, с преименуване, с изтриване на имената от надгробните паметници, от здравните картони, от книгите в училищните дневници. Навсякъде бяха зачеркнати турските имена и написани нови български имена. Защо беше извършен този процес според тебе? Как си го обясняваш? По-добре ли заживяха българи и турци, мюсюлмани и християни след това възраждане? Аз не мисля, че това е направено от Българската комунистическа партия. Това бяха заповедите на КГБ-то, на Съветския съюз. Просто правеше се една проверка. Ако беше минал успешно преименуването, Съветския съюз, другите републики, и с тях ще да почне. Ако беше успешен план в България. Тоест, според тебе в България е проведен експеримент и са тествали резултата от такова действие, дали ще го приложат и при тях. И ние сме били експериментална територия според теб. Говорихте ли за това в затвора с Ахмед Доган?
Сигурно сме говорили. А когато сте били заедно в затвора, той говорил ли е за създаване на организация, за това, че той ще бъде лидер на такава организация? Не. Не знаем, ти си в затвора, че има вънка такова нещо, но аз само това знам. Някои хора се подготвяха, ама това не можех да кажа. Нас не още преди ние бяхме в затвора и ни подготвяха, че изедем, ще направим организация. Това. Само тия думи. Ще направиш това, което ние, КГБ-то ти каже, ще говориш това, което ти каже. Имаше други неща, но сега точно не помня. А в един момент преместват Ахмед Доган от Старозагорския затвор в Пазарджишки, така ли? Да. Защо? Не знам. Това беше, при освобождаването, Ахмед Доган да не бъде между нас. Сигурно някой... Пляно е, сега защо Ахмед Доган много ли беше страшен за нас? Или много ли беше страшен за държавата? Оттам го преместиха в Пазарджик. Това става лятото на 89-та ли? Или... Към края, преди да бъде освободен. Няколко месеца преди да бъде освободен. Организацията, в която ти членуваше, Дългата зима, която е една от най-големите или може би най-голямата организация от тази съпротива срещу възродителния процес, някога искала ли автономия, стремяла ли се към това? Точно това ще да кажа. От нито един човек не съм чул, че тук ние ще направим автономия. От никой не съм чул. Това са приказки, които аз казах, има приятели в София. Някой от български народ просто ги таковаха, насочваха към нас, че ние искаме автономия, че искаме да се разделиме. Такова нещо нямаше. Нашата организация беше една мирна организация. Приготвяхме се за митинги. Само за митинги. Нашето приготовление беше за големи митинги, който да овладее цяла България. Искаш ли да кажеш нещо на тези, които предадаха вашите идеали и ги продадаха за пари? Господ ще ги накаже, рано или късно. Моля те за отговор на един въпрос, който вълнува много хора в България, защото много се използва от пропагандата. Въпросът за това, че исляма и християнството, мюсюлманите и християните не могат мирно да живеят, защото исляма отрича християнството. Сега аз по този въпрос не съм много компетентен, но колкото знам, един мюсюлманин, ако отрича Иса Пейгамбер, излиза от мюсюлманската религия. Иса Пейгамбер е Исус Христос според Корана. Да. И ти казваш, че ако един мюсюлманин отрича Христос, той... Че няма, аз не признавам, аз такъв човек не признавам, за мен такъв човек няма. Ако каже това, излиза от Корана. Излиза от мюсюлманство. Защо тогава го правят това непрекъснато? Значи не са истински мюсюлмани. Добре, завършваме разговора. Накрая нещо, което
Не съм те попитал, но много ти напира да кажеш. Аз от все сърце благодаря на теб, че ни превърна на 27 години назад. Отново отново преживяхме тези дни с мъките, с радостите, с всичко заедно. Какво да кажа? Много хора като мен, истински хора, които наистина от все сърце, знам, че има, и между българите има, и между турците има. Този така наречен възродителен процес го преживява от все сърце, с мъки. С мъки. И наистина има, и между българите има, и между турците има, много неща направиха. За да забравим, това да преживем по-леко, някои български граждани бяха с нас. От все сърце благодаря и на тях. Благодаря ти. Предаването се казва минало несвършено. Много хора казват, защо се връщате назад? Това е останало в миналото. Дайте да гледаме напред. Според теб, има ли смисъл да се връщаме назад и има ли още болки, които са от това време, които до ден днешен въжат? И това минало наистина трябва да свърши, но истински. Това минало наистина трябва да свърши наистински, обаче наистински. Много грешки се направиха. Много грешки. Като гледна сега 27 години назад, или 30, там, или 25 години. Много грешки има. И в нашата организация има грешки. И между български народ има грешки. И между турците има грешки. Тия грешки, за да не се повторят, от такива предавания имаме нужда. Тия грешки искам от все сърце. Тия грешки трябва да се повторят повече. Благодаря ти. Аз ви здрав. Много благодаря. Аз на вас ви благодаря, че сте заедно. Благодаря ви, че сте с нас. Благодаря ви, драги зрители, че сте съпричастни с това предаване минало несвършено. Благодаря на Мехмет, на Риза. Благодаря на всички хора, които проявяват толерантност един към друг. Благодаря на всички, благодарение на които хора вече толкова години се е запазил нашия български етнически мир. Благодарение на българите, благодарение на добрите хора, благодарение на това, че можем да живеем независимо от различията, да живеем заедно. И много ми се ще най-после да се разбие мита за това, че има някой друг извън нас, извън нашите сърца, извън нашите умове, извън нашата толерантност, извън нашата доброта, който да пази вместо нас етническия модел и етническия мир. Истинското име. Вече много години
представителите на една партия, или по-скоро нейните ръководители, спекулират с това, че те държат ключа за етническия мир, като че ли в вълшебната минута, в която пожелаят, могат да взриват този етнически мир. Но докато има такива хора като Мехмед, докато има такива пораснали деца, които пазят трагичния спомен, докато има стотиците хиляди и милиони българи и тук и по света, които се съпротивляваха срещу безумията на комунистическия режим, аз вярвам, че ние ще опазим. Ще опазим този мир, ще опазим себе си като хора. И затова ви благодаря точно в този ден, точно на този празник. Стойко, гледахме заедно. Ти направи връзката с тях. Какво е твоето усещане от това, което ти видя? Аз съм се сблъскал много пъти с подобни драми и истории, свързани с тези хора. Всъщност, която и съдба на някои от тези изселници или пък политзатворници да пипнеш, от нея излизат страшни истории, страшни трагедии, страшни драми. Когато ти първоначално пусна първото предаване с малкия Росен, който търси баща си, аз също пуснах при мен, отрази го, защото беше много интересно и много вълнуващо. Такава истинска човешка драма. Малко след това ми се обадиха и първата информация, която ми дадаха, казват, това е сина на браснар, на часовникаря от Бенковски. Баща му го обесиха в Старозагорския затвор. Не можа да го чака, не можа да излезе. И ако се спомниш, аз се обадих и ти казах, вероятно става въпрос за това момче. Обаче няколко часа по-късно пък ми звънна един друг приятел от Бурса. Всъщност това е Мохамед Узункъш, който е така лидера на тая голямата нелегална организация, автентична, неподправена, над която ДС никога е нямало сила и власт и никога не е била контролирана от нея. И той ми казва, това казва Риза казва, това момче в Истанбул живее и така казва, баща му ми е съпроцесник, нали, в нашия процес, в нашата организация. И оттам тръгнаха нещата, направихме връзката и така. С нещо изненада ли те разказа на Мехмед? Значи това, което прави така най-силно впечатление и най-интересно е, че той казва, че е вербуван от КГБ. Нали? И е бил накаран да подпише такава декларация за съпричастност към КГБ. Всъщност още вечерта след първото ти предаване, аз говорих с него по телефона, свързах се в Истанбул. Той ми го разказа това нещо и на мене. Така, според мен два са вариантите. Единият е той да бърка, но по-скоро става въпрос за друго нещо. В затворите и в лагерите тези хора са били подлагани на невероятни унижения, на невероятни манипулации и провокации. Знам истории за хора, които са ми признавали, че са карани да подписват декларации срещу братята си, срещу бащите си. Просто с тях са се гаврили и така... Допускам, че вероятно става въпрос за нещо подобно. Не става въпрос за истинска вербовка, но в края на краищата за подписване на едни компрометиращи документи, които при всеки един случай те могат да ги извадят и да ги ползват. И както виждаме в тези 26 години, компроматите не спират, не секват, винаги излиза по нещо, винаги имат някакви скрити козове и така. Аз също така си помислих, но толкова пъти попитах и той толкова настойчиво отговаряше не. Да, вероятно му е направен един сценарий красив с папката червена, КГБ, много знаково, много така, с много символика. Човека е впечатлен, нали, от това нещо, но доколко това е обективно и реално, сега в архиви, които съм чел и съм гледал и с хора, които съм говорил, нали, са причастни към политическите затворници, към съдените по темата за възродителния процес,
Идеята КГБ много почти отсъства. Въпреки че сред нашите турци така много силно е внушението, че самия възродителен процес наистина е проведен по указания на КГБ. Да, и българските ръководители, партийни ръководители тогава на държавата, и Андрей Луканов, и други от ръководителите, не са криели своите отношения с КГБ, руските служби или въобще обслужването на този интерес. Но в разговора с Мехмед 3-4 пъти той настоява на това. Извън кадър, след като свършихме, той ми каза нещо, което ще си позволя да го кажа. Евгений, аз сигурно ще си навлека неприятности. Каза ми, Евгений, аз сигурно ще си навлека неприятности и тук, и в България. Мехмед, ако гледа, извини ме, че споменавам това, но в същото време ти пожелавам да си жив и здрав. Вероятно и ние в студиото ще си навлечем неприятности. Ако нещата изглеждат толкова мащабни. Но този човек, че на тези години, а той дори е по-малък от мен, иска да каже нещо, което е таял дълго време и е готов да го каже с целия риск, че може да бъде нападнат, че може да бъде обвинен в лъжа или че може да бъде обвинен дори в това, че не е съобщил, било тук в България или примерно когато е отишъл в Турция, не е съобщил за това, че е бил вербуван от тези служби. Но той иска да го каже и не иска да мълчи. И е убеден, че много от нещата, които и днес се случват в България, са свързани именно с тези зависимости от тези и български, и съветски тайни служби. Още в началото казах, че сигурно това предаване ще предизвика спорове, сигурно ще предизвика продължение в разговори. Ще поканя всеки един, който иска да изкаже и различно мнение. Ще продължим да чоплим тази тема, защото това не е просто някаква тема от миналото. Това е нещо, което Стойко и в момента кърви. Виждаш, че през определени периоди започват да ни настройват едни срещу други. На определени периоди започват да ни едни определени хора да ни заливат с някакви патриотарско-националистически вълни. Много искат да се мразим помежду си, за да може да ни разделят и по-добре да ни владеят. И на това ние трябва да се противопоставим, на цялото това заиграване с тънките национални чувства или с тънките човешки чувства. И точно за това този разговор мисля, че си струва и трябва да бъде продължаван, трябва да бъде предавано някакво знание на младите хора, за да не допуснат с тях да си играят така. Същите с тези сценаристи на живота ни и на прехода ни, както си играха с нас. Ти много добре знаеш, Стойко, извинявай, много добре знаеш много от историите и много от истините, защото в началото на 90-те години, точно в този период, ти беше кореспондент на Свободна Европа в Кърджали. Ти си от този край. Ти си живял с всички проблеми, видял си ужасите на възродителния процес, видял си начина, по който след връщането на имената бяха събудени националистическите чувства и започнаха протести срещу връщането на имената. И тези рефлекси до ден днес работят и се използват от същите тези сценаристи, дърпайки определени конци, защото те са възпитавали съзнанието, подсъзнанието на нашия народ в продължение на години и знаят, много добре знаят, кое копче, когато натиснат, каква реакция ще последва, защото познават народопсихологията, която те са възпитали. И точно като човек, който познава тези процеси на място, мислиш ли, че може
в един момент да направим така, че да не позволим тази игра с етническите настроения да продължава? Не, тази игра с етническите настроения, въпреки тези изблици и тези вълни, които така периодически се появяват още от 90-та година, аз мисля, че хората са доста мъдри, доста са наясно с проблема и с истината и сами отстояват така възможността да бъдат обект на манипулации, въпреки че много минаха през такива манипулации. Но тук важното на тези кадри и на тези предавания, които ти направи няколко подред е, че се постави за първи път една премълчавана 26 години тема. Това е темата за организираното създаване на ДПС, на политическото представителство на българските турци. Защото става ясно нещо, което и историци мълчат за него, и политици. Това е, че още 89-та година, декември месец, са пуснати удобните, контролираните, хората, които са работили със службите, а истинските дисиденти, истинските борци за права и свободи, истинските бунтари срещу възродителния процес и срещу комунизма, защото тези хора бяха преди всичко големи антикомунисти, излизат чак август месец. Някои от тях излизат даже и септември месец. Това е големия проблем. Това е голямата тема, която се мълчи, която се подминава и по която трябва да се продължи да се работи и просто да се разкрива. Затова това минало няма да бъде свършено. То няма как да се свърши, докато истината не се каже. Докато не направим нов прочит на историята. В този нов прочит на историята трябва ясно да се каже, че Доган не е новия Левски, защото е било едно поставено лице. Едно лице, което в този момент е трябвало да овладее мюсюлманската и турската общност, да я подчини, да я превърне в една удобна маса, която да гласува и която после да защитава и да обслужва корпоративни, задкулисни и каквито искаш други интереси. В същото време истинските борци остават в затвора. Той човек днеска дължи морален отговор на хиляди български турци и мюсюлмани, на хиляди етнически българи. Нали? Защо той ги предаде тези хора и ги остави да лежат по затворите? А те правеха политическа кариера, правеха си пиар и си уреждаха новите бизнес кръгове. Това се случи реално. Това е премълчаваната истина в ДПС. Аз ще ви кажа един интересен факт, с който наскоро се сблъсках. Значи тези хора, тази група, от която е и бащата на Риза, излизат август месец, 90-та от затворите. Обаче има един много интересен затворник, политически, тези са с по 15 и 20 години присъди. Има един много интересен политически затворник, който е осъден на смърт и който е пуснат април месец. Много интересно. Защо е пуснат април месец? Човек осъден на смърт. Това значи е било за тежко престъпление, отвличане на дете, ще кажа. Ще издам малко. Само контролирани хора. Всичко е било абсолютно контролирано. Това е. Да. Не знам как да завършим. Явно... И миналото е несвършено. Това е. Явно миналото е несвършено, но това предаване трябва да свърши емисия България, но ние ще продължим да се връщаме и да се вглеждаме в миналото си, за да не допускаме това, да бъдем контролирани, да бъдем манипулирани на пук на кукловодите. Трябва да се противопоставим. Довиждане.